Студио 3 днес очаквайте. Часове след ледената канонада над София, думата имат застрахователите. Колко големи са щетите и ще бъдат ли покрити на 100%? Какви са сроковете и необходимите документи, за да получим парите си? И още, коментарът на столичната община и районните кметове за последиците след потопа. Тръгна ли му по вода на парламента в последните дни от неговото съществуване? За крехкия консенсус между политическите партии, гледните точки на управляващи и опозиция. Студио 3. Всеки делник. Точно в 4 по канал 3.